Хората обикновено се притесняват от това как да изкъпят бебето си. А знаете ли, че подсушаването е също толкова важно, колкото и самото къпане? Защото когато кожата стане мокра и влажна, тя е много по-лесно наранима. Ето защо моите съвети към вас са следните. Използвайте две кърпи. Една памучна и една хавлияна. Постиламе ги последният начин. Слагаме най-напред хавлияната, а отгоре постиламе памучната. Каква е целта? Ще увием мокрото бебе най-напред в памучната материя. И тогава, заради контакта с кожата, памукът ще дръпне водата, без да се налага да правим каквото и да било. А отгоре ще сложим хавлията, защото да, тя подсушава чудесно, но не забравяйте, че нейната текстура е доста рошава и това може да се окаже травматично за бебешката кожа. Завиваме бебето ето така и имаме двоен ефект. Памука заради контакта с кожата дърпа водата, а хавлията топли. Как продължаваме с подсушаването? С отопяващи движения. Никога фрикции, защото това може да разрани кожата на бебето. Отопяващи движения.